Това са българските семейства. Непресторени, доста често шумни, прегръщащи се и обичащи се. Штрак! На английски. При други обстоятелства тази история и тези две фамилии щяха да бъдат различни. Почти 70 години по-късно, линиите, които прорязват длънта на двама българи на преклонна възраст, изтъняват. Продължението на гънките бавно се скрива между пръстите, където завършва. Предстои финалният танц на ветераните, взели участие във Втората световна война. В това ямболско село виреят 4 лесни детелини – от плът и кръв. Ветераните от Отечествената война са точно като тях. Откриват се рядко и са истинско щастие. Дядо Стамат е на 91 години и е роден в семейство на бежанци от Беломорска Тракия. Той е от село Белозем и се е сражавал заедно с 9-ти Пловдивски пехотен полк в първата фаза на войната. Тъмън ще ме да свършим 2 годишната и да натваря за фронта. На редицата и вика, ти за свързочник, ти за менофаргач, ти за телефонист, ти в уродията, ти за броневата пушка. Те сетне ги измениха пак броневата пушка и аз останах към уродието. Там Саранско учиме на учение. Отивам на учение, пък ние да минем на фронта. 2 дена по гарица Лашка. На едно време, на едно място, спря влака. Народ, жени носят ябълки да дават на войниците. Това се обявява фронта. Ма ние не знаем нищо. Само там видяме червеното знаме. Помислите, че може да ни се върне жив. Първата жестока битка на дядо Стамат е на 11 септември 1944 г. при Деве-Баир в територията на Югославия. След отстъплението на германците, с него се случва чудо. Нали слязаме от дома от Деве-Баир, легнем вечерта да спим с Иван там. Иван в каруцата негота. И кот заспахли, не заспахли, насън нещо ми извика. Самата става бързо в канавката. И аз викам, Иване, бързо в канавката. Скочи ми в канавката. И в това време трябва да се изсаря. Дарвай нас пръст. И викам, Иване, нещо да си припари, няма. Тебе няма. Значи живи, не сме ранени. Дни по-късно на помощ идва 21-ви полк. Преди още да влязат в боя обаче, немски снаряд убива 11 български войници. От една къща ги обстрелят. Батарейния командир, подпоручик Деля беше. Тя сама те обърне. Бърне урадето към къща и приготви това брезантни снаряда. И по едно време той каза, огън! И аз, пат! Като звер ставаш. Всичко ти става
безинтересно. Почти 70 години по-късно, дядо Стамат живее с семейството на внука си и с правнучето, което е изгледал. Крепи го любовта към близките и още нещо. И помагаме, Господ. Помагаме. Всяка вечер мока молитва и помагаме до сега, да ме държи до сега. От тук нататък оръжието поема дядо Йордан. 9 септември го намира като служещ войник в 29-ти Ямболски полк. Оженил се набързо по време на отпуската и на 11 декември 1944 година е призован да се включи във втората фаза на отбранителните действия. Тя вика, пишеш ли кай писма? Викам, не съм писал. Викам, ще пише едно писмо. Тя се за 3-4 дена в отпуска и си отивам. И плюс той пък отивам и на фронт. Тя млада жена. Тя беше на 18 години. Първата ми среща беше в Грабово, едно село. Той е било настанено само немска войска. Ама нашите разузнавачи не можаха да открият това нещо. И там се окупаваме. С това моя приятел Нико, двамата една голяма землянка направяме. Голям бой падна. По пътя към Унгария българската войска сменя руснаци и 41-ви Бургаски пехотен полк. Каза всички да се окупават. Всички да се окупават, почна немски самолети, разузнавачи. Като мина първия път самолета, отразява го с дим. Почна да стрелят. И не царици бяхме, не царица. И с това моя Нико, туряме се ни до вина. Дойде поручика и нас гони. Един каже, на ония край другия. Защото ако отрепи, един да отрепи, да не отрепи двамата. Имаше един евреен Алберт, се казваше, поручен. Той не му се купаеше, май. Не го изгоняме. Няма да го пускате, кай. Той халба не ще да купае. Следва интензивен преход на полка към Унгария. Катастрофалната война става все по-тежка, а страхът и чувството за самосъхранение постепенно надделяват. Отиваме на едно пристанище, пак на Дунав. Той каза, момчета, назад няма да има, разберете. Назад ще има, само ако победим. И който остане, ще остане. От другите дружини са разколебани и са пръснени. Нашата дружина се остана целокупна. Пръснени. Мина между нашите войници и вика, нямаме работа тук, връщаме се за България. Дойде колко русака с едни големи гуми, който сварят. Бой да скъсвам. И шлеповите надърпат вече за срещния враг. Нашите зея да пият тихо за лосо. Няма накъде. Преминали и Балатонското езеро, на българските войници предстои да заемат позиция на фронта. В този момент не имало немци долу в моста. В едно време отсреща беше един голям чивлик, почна да обстрелят с едни минохъргачки. Ранни сме, имаше един друг номератор, телефонен номератор. Катушки са отделно, отпредеме пък катушките. Бяха натоварени много. От черковата е срещу моста, почват обстрелват на моста, който премина и го трепят. Млади момчета хвърля се през канала, минава през канала. Някой се издайва. Вангелов се казваше. Той напредеме, аз подире му, минаваме моста. Него още като вече щяме да излизаме и го отрепа. Мене така с нашинела имаше 2 куршума. Хитлеристското командване предприема голяма военна операция. На 6 март 1945 година се разиграва най-жестокият боен театър, запомнен като Дравската епопея. Вече панна една мина, колко метра панна. Втората панна по-настрани. Третата още по-настрани. Гавраил от Северна България. Колко хубаво момче. Миче като го панна, тъгота точно до него и тя мене ме рани. Не е мина. Него нищо не остана от него. Падна точно до него. Мене аз като бях се окупал, само през пръстали от тук до тук мина. Мина първия рейс, втори рейс, третия, не миля да се кача. Мина вече един последен рейс, се улуих в драмата вече. След като обикаля болници в Унгария, Сърбия и София, дядо Йордан излиза в болничен отпуск. Малко преди изтичането му, той получава най-хубавата изненада. 9 май, фронта свърши, и аз се връщам.
След толкова много години живот като на кино, на ветерана остават 3 неща. Да не спира да се труди. Ето и нещо, аз го ръководя. Той иска работа и това. Да бъде със семейството си и да си спомня преживяното. Капитан беше. Наклада ни водим там и ние се завъртяме край тях. Те разправят как прикарали за года. Той оттичат солзите от... Питаш ме как ще се върна в България. От 200 и колко човека са останали, 100 човека там. Всички е останало. Как ще се върна пред тях родители? Тогава най-много ми